Здравейте, приятели! Здравейте! Ето, че достигнахме 500 абоната в канала, за което сме изключително благодарни. И е време да направим първия giveaway със съдействието на LibraBG. Осигурени са награди за 3 от вас по бурканче силикони. Заедно към тях ще има и по 5 куки с различни утежнения, за да може да облагате различните слоеве на водата. За да участвате в giveaway е необходимо да сте абонати на канала, да харесате видеото и да коментирате. Споделете долу с нас какъв вид и колко е най-голямата риба, която сте хванали. Giveaway ще приключи на 8 януари и ще бъдат публикувани победителите, които е необходимо да се свържат с мен на имейл. Ще бъде посочен долу в описанието на видеото. Ако ви харесва това, което правим, абонирайте се за канала, харесайте, споделете и по този начин ни помагате в развитието. Благодаря, приятно гледане, останете до края, има какво да се види. Да. Имаме честа и удоволствието за нас да ни покаже Тодор Костадинов, трети света за пастъров риболов, състезания на река. И така, ето го и него. Здравей! Как си днес? Здрасти! Добре, малко хубаво време. Се възползваме преди нова година. Преди нова година, където се казва, малко да половин. Гледам те, че ги мъчиш на либра. Даже ето що една сериозно голяма риба си прибра. Това какво е? Либра? Червей? 7 см. Една ми е червей, 7 см. Аха. Ето е и рибата. Еха. Супер. Браво. Червейчето. Тук без контра. Задължително. Без контра, да. За да не нараняваме рибите. Някой тук се е скъсал Влакното и си го оставил. Вероятно е Петко. Собственика на водоема. Петко кой? Не го знам фамилията. Това е първия, къде беше тук в Стара Загора. Рибаря милионер. Рибаря милионер. Не знам фамилията как е. Ясно. На брат му я знам, на брат му е Иванов, ама него точно не знам. Неговата май беше Скручи. Или се лъжа. Скручи. Ясно. Ами, можеш ли да ни разкажеш малко повече за примамките Либра? С какви куки и какви примамки използваш ти? Взето примамките Либра отскоро взеха да се внасят в България. Повечето хора вече са запознати почти с тях. Има все още и такива, които не са се запознали, но предполагам, че ще се запознаят. Да. Примамките са разработени от един много добър приятел, който на последното световно на Франция стана световен шампион, каза се Томаш Петков. Много хубаво момче. Добър риболовец, много добър риболовец, между другото. Разбира се от работа. Който много разбира от силикони. Той е, как да ви кажа, той е по негови препоръки и като дизайн, той е измислил примамките, които са доста добри като цяло. Самият силикон е много специфичен като материал. Ароматизиран е, супер мек и много силно разтеглив. Виждате този черви, до сега снимахме, няколко риби ловихме на него. Ако забелязвате, червия е като чисто нов. Абсолютно, да. Изобщо не е мръднал. Вижда се, да. Ето може да видите колко пъти се разтяга червия, как се разтяга. И съответно си остава и толкова мек. Доста мек. Да. Си остава мек. Просто страхотен силикон и рибите много добре реагират на него. Просто даже тук малко е сложно с камерата, но ще видите и на тия по-големите черви как оставяме и просто от самото дъно рибата отива, си го взима си го и без никакви проблеми. Тук колко много цветове, гледай какво става. Цветове като цяло силиконите се произвеждат от много хубави цветове и доста модели има от тях. Сега, доколкото
така се разбрахме с момчета, които ги произвеждат, защото поддържаме с тях връзка, аз поддържам връзка с тях. В скоро време започва да правят и специални примамки, кучета за костури, за бели риби, за щуки. Така че ще има и нови разработки. Лично аз им направих едно предложение за два нови модела за пастърва. Какво да очакваме? И двойна камова. Ага. Задължително това е една много добра стръфа за пастървата, не само на река, но ареята и къс и дебел черви. В момента имат хубави черви и дебели, но са малко по-обемисти като размера. Ако повечето рибари са забелязали, които ловят пастърви основно, балканката и американската пастърва имат различна по големина уста, което е много специфично. Значи балканката поема много по-големи примамки без никакъв проблем, а докато американките малко по-сложно приемат големите примамки като по-големите черви. И затова ще направим един черви, ми казаха, че ще помислят, ще бъде разработен, който ще е около 5 см и не толкова дебел. Тоест, че е вече по-мултифункционален. Да, по-мултифункционален черви, който да работи за всяки условия. Разбирам. А можеш ли да ни кажеш за монтажа, как го правиш монтажа, какви глави използваш? Сега ще ви покажа монтажите. За разлика от реката, тук се използват много по-леки монтажи като цяло. Тук аз отскоро се занимавам с арея, състезания, така и риболов като цяло. Не ми е много понятен, но тук за няколко седмици наблюдения, работи, видях доста работи. Сега мога да видите с каква глава лови в момента. Главата е 0,3 от грама. Това е много интересен монтаж. Това какво е? Ловна нишка ли е? Ловен тел се води, който е монтиран и отгоре е запечатан с такъв специален лак. Не е лепило, специален лак, който е UV и се пече на UV лампа и става много гладък и много лесно в двата края се заостря и много лесно се нанизва силикона. И когато направим монтажа като цяло, сега ще ви покажа, когато направим монтажа като цяло, виждате как много лесно се нанизва самия червия в куката. И когато направиш монтажа като цяло, рибата вижда само един червия. Тя не вижда, почти не вижда куката, няма вирбели към нея и работи. И също така явно и не наранява много самия силикон, тъй като не е със широк. Сигурност, вътре не го къса силикона и така, много добре стои. Това монтаж е много привлекателен така, за риболов, много лесно, и даже и такива нителни риби, които са доста наплашени, виждате, че го взимат, защото знаете, че рибите са доста наплашени. Да, между другото хората смятат, че тук е доста лесно да се хваща, тъй като мястото е много малко, пък има много риби, но проблема е, че са много пресирани рибите и ежедневно биват навождани по няколко пъти всяка риба, което ги прави съответно доста трудни. Със сигурност е така и това е част от майсторството, за да се покаже, защото на състезанието това прави самата разлика в самото състезание. Този, който успее да лови с няколко риби повече от другите конкуренти, той виждате, че той печели, почти винаги става въпрос за от 8 манша, става въпрос за 5, 6, 7 риби, които са повече ловил, за да станеш първи. Да, това наблюдаваме и на последните състезания с по половин точка. Хора стават първи, втори, трети. Със сигурност, точно така е. Нормално е това. Винаги е било така. Когато състезанието е за бройка и за време, така се получава. С много участници, винаги има въртележки. Затова е интересно и затова хората виждате, че идват на такива състезания. Интересно, доста е забавно, събираме се доста приятели, познати, става интересно. Има и доста обмяна на опит също така. Още един монтаж, който аз използвам е с вирбели на края на куката. Сега ще ви покажа едно нещо. Когато го сложиш това нещо на самата кука, само че тук вече се връзва, повода се връзва директно за вирбела. Тук позволява вече, дори може върху самото влакно да си направите това. И когато вече е такова, виждате, че тук се получава още една гъвкава връзка и червия почва да става като жив. Играе много по-добре. Затова е направен този монтаж. Италианците много го ползват този монтаж. Като цяло, аз от тях сме го видяли, доста хора го използват тук в България.
и е доста по-добър. И вече куката се получава, идва доста по-назад на самия силикон и когато рибата захапи. Особено мнителните, се отиват и го щипят отзад само лекичко. Да, някой път това е интересно тук на тихата вода, че рибите го щипат отзад силикона, докато на реката рибата атакува силикона почти винаги в средата. Да. Когато го атакува тук в средата, тя направо се нанизва в куката. Разбирате ли, когато го атакува, ето така го привива, по този начин го привива и това нещо и става в устата веднага. Ясно. При първи удар веднага е в устата я кука. Затова се правят тия монтажи. Много полезно. Вече човек може да си направи, доста и по магазините продават готови монтажи, може човек да се занимава вечерно време, докато си... Като гледам кутийката тук, бая си поиграл. Като гледам тия... Това не е част от монтажите, като това не е монтажи, които съм ги правил сега тук за арея състезанията. Иначе аз за реката имам доста монтажи, които не са ми тук и не ги използвам в момента. Много интересни монтажи. Различни грамажи трябва да има, това е като цяло. Трябва да има абсолютно всякакъв грамаж от 0,10 от грама до, може би за ареята до 1 грам, най-много за тези най-големите черви на либра, защото тези силикони са плуващи. Ето тук също имам глави, които са направени с едни специални куки. Да, аз лично не съм виждал такива. Това е специална кука за черви създадена. Когато се сложи това нещо, я ще ви покажа. Когато се сложи червия, той прави един S. Когато го нанижиш на тази кука, самия черви прави един S. Ето тук вижте как прави. Вижте как прави един S. S прави самия черви и тук, когато това нещо вече го движиш, това нещо супер добре се върти във водата и оживява, буквално оживява. Оживява, наистина буквално оживява. Скоро и такива куки ще има в България. Да се надяваме, защото това са новости, поне за мен, предполагам, че и за много други колеги. Принципно да. Риболова за нас е като цяло за мен поне един голям експеримент. Как да го кажа, аз постоянно експериментирам с нови работи и пробвам. Но просто защото ние се състезаваме и на малко така на по-високо ниво, ходим и представяме България навънка в чужбина, на доста състезания, частни турнири, световни първенства и така. Нормално е, човек трябва да е подготвен. Доста динамично. Всички се стремят да са първи и всеки предполагам, че... Това винаги е в едно състезание, всеки се стреми да е първи. Макар че има хора, които участват на Олимпийския принцип, има хора, които затова се нарича състезания, за да може да се представят на по-добро ниво. Всеки иска да се докаже като риболовец и така, нормално е това. Добре, много ти благодаря за информацията, беше много полезно за нас, за всички. Да. Това със сигурност, поне на мен, надявам се и на всички зрители. Това от нас, тук от езеро Загорка. Продължаваме ние да си хващаме, да си правим кефа и до нови срещи. Айде, чао!